Кой стане на мен? Ой, излето тук на мен. Ай, хубавото слабо кученце. Маниченце слабичко хубавко. Добро момче. Добро момче. Дай хубавото тук имаш мръсничко. Да? Сидим галевчо. Мам да видим какъв си хубав. Да видим как се решим ние. Как даваме. Колко сме добро дете, къпано. Да, айде, стига, че не ти харесва малко. Да, мами, ела да следваш, мама. Айде следвай, мама. Следвай ми или чудовато. Бачо! Бабенце! Баба! Добро, хубаво, голямо момче. Клощаво момче. Огромно клощаво момче. Лупчо! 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 Кой се радва на мама? Ай! Ела да се радваш на мама, ела. Няма повече да те къпе и да те реша. Няма, ела. Ела, злата, няма повече. Свърши къпане, ресане. Ела, красив. Ела красив на мама, няма повече нищо да прави, нищо повече.